Семейство, приказка за лека нощ, училище, грижа. Но аз не мога да доставя тези подаръци сам. Но заедно с УНИЦЕФ можем. Някои деца не мечтаят за играчки, а за грижа. Помогни на дядо Коледа и ЮНИЦЕФ да стигнат до децата в нужда. Изпрати СМС на 1021. Семейство, приказка за лека нощ, училище, грижа. Но аз не мога да доставя тези подаръци сам. Но заедно с УНИЦЕФ можем. Някои деца не мечтаят за играчки, а за грижа. Помогни на дядо Коледа и ЮНИЦЕФ да стигнат до децата в нужда. Изпрати СМС на 1021.